Този празник е с много дълбоки корени, понеже ние сме очаквали да дойде Христос. И затова, когато говорим за това събитие, ние влизаме дълбоко в Стария Завет. И то говорим конкретно за пророците. И това са свети пророк Даниил, свети пророк Михей и свети пророк Исаия. Свети пророк Исаия каза за това, че дева ще зачене и ще роди Спасителя. И именно това е и празника Благовещение. И също започваме празника от Рождество Христово, още от Благовещение, за благата вест, че вече Христос ще се роди. Свети пророк Даниил казва и датира кога ще дойде Спасителя, а свети пророк Михей казва къде ще бъде, именно в Витлеем, че ще дойде Спасителя Христос. И така Христа, когато идва момента да се роди, то не е случайно. А напротив, сбъдват се пророчествата първо на свети пророк Даниил и след това на свети пророк Михей. Когато говорим по времето на цар Ирод, следва преброяване на народа. И тогава трябва да всеки да отиде по родните си места, за да може да се преброи колко е народа в империята по това време. И тогава те, тръгвайки към Витлеем, от Назарет към Витлеем, тръгвайки натам, има много голямо струпване на хора, тъй като всички са тръгнали за това преброяване. И така родилните мъки на Богородица започват и те отиват в една пещера, там където овчари са настанили животните си и там са останали да пренощуват, там се ражда и Христос. Тогава се появява онази витлеемска прочута звезда. И тогава се появяват, освен овчарите, на които им се явява ангел, им казва, че ще се е родил Христос, идват едни мъдреци от изток, които идват и посрещат Христос като цар, като носи злато, ливан, смирна. Това са дарове като за цар. Тук е много интересен момент, като казваме откъде са тези мъдреци, защо идват от изток, защо следват тази звезда. И тук и стигаме пак до дълбокия корен на свети пророк Даниил. От онзи цар, вавилонски цар на Навуходоносор, той всъщност е бил като началник на неговите жреци езически. И той тогава, казвайки за времето, когато ще се роди Христос, тези жреци, които остават там, в Вавилон, днешен Ирак, които всъщност, като погледнем картата, са точно на изток, все пак това остава между техния народ, че юдейският цар ще се роди тогава, когато се появи тази витлеемска звезда и се сбъднат тези пророчества на свети пророк Даниил. И това е причината от днешен Ирак, тези мъдреци от изток, да дойдат и да посрещнат царя. Тогавашният цар, юдейски цар Ирод, чува за тези мъдреци, че са дошли да посрещнат царя Христос. Разбира се, юдейският народ очаква идването на Христа, на Спасителя, който, разбира се, друг въпрос е, че те очакват Спасител, който да ги измъкне от така владичеството на Римската империя, да ги възвеличи като народ, но той сам и Христос казва, аз не съм дошъл да ми служат, а да послужа, което са две различни неща. Но пък и свети пророк Даниил казва, че ще се роди Христос и ще го убият. И това е едно пророчество, което пък по-късно се сбъдва. Та Ирод, когато разбира зараждането на Христос, изпраща след това мъдреците да отидат, да проверят, да видят къде и да дойдат после да му кажат. Като идеята му е била да го погуби, защото самият той се страхува за своя престол. Така че Христос, идвайки като цар, да не вземе неговия престол. Тогава ангел Господен се явява на свети Йосиф обручник и казва: вземи младенец и майка му и отидете в Египет, защото тогава следва голямо гонение. Защото Ирод заповядва, тъй като мъдреците така не се връщат при него, за да кажат къде е Христос, той изпраща войска и заповядва всички в този регион, всички деца от мъжки пол, от 2 годишна възраст надолу, да бъдат избити. И това са първите мъченици за Христос, за вярата, като тогава са избити около 14 000 деца. И това не е просто някаква приказка, която четем, а жива история. Тъй като говорим тук конкретно за царе, за властване,
И разбира се, при нас нещата не са случайни, те са навързани, както виждаме, имаме последователност, както на празниците, на събитията, така и на пророците. Не случайно слагаме Новия и Стария Завет заедно и тази книга общо я наричаме Библия, защото едната не би могла да съществува без другата, особено когато говорим за пророците. Свети пророк Исаия толкова подробно разказва мъките на Христос, влиза в подробност, че ние го наричаме като пети евангелист, т.е. едва ли не той го разказва като все едно е бил свидетел на това. И тези пророчества, сбъдвайки се, за нас е вече ясно кой е Христос, кой ще дойде. Както и Христос ни казва, ако видите облаци, които идват, знаете, че ще вали, така и когато идва и Христос, знаем, тези събития вече се случват и те ще бъдат и ще се сбъднат. И така идва спасението на нашите души.